Така, дойде реда на третото видео, което е с обзор на настройките. Направо две неща ще покажа през телефона, след това ще снимаме часовника за малко новости в ZEP 3.0, които не бях забелязал на първо четене, пък се оказаха доста добри. Първо, когато платите, си имате известие от ZEP, което изглежда по този начин. Съответно, Curve също ви дава известие. Ако останалите закачени за Curve неща също ви се обадят, примерно Revolut и така нататък, може да имате и повече известия, но до тук са две, като днес специално това второто дойде с малко закъснение. В смисъл, мина си плащането, всичко, просто известието дойде по-късно. Не мисля, че е някакъв проблем, така че приключваме. Сега минаваме в ZEP приложението да покажа едно-две неща. Има вариант, тук долу бяха направили да са 5 иконките, но размислиха при един от апдейтите и аз реално си скрих аурата и Coach. Защото Coach може да го намерите много лесно в Workout и да си го достъпите от тук. Ето го. Да си настроите кои дни ще тренирате, то да ви даде съответните препоръки. Тук си е неговия чат, който може да се активира, предполагам, в смисъл там пълната му версия, може да се активира когато отидете в профайл, съжалявам за това, отивате в профайл долу вдясно и subscriptions, нещо не ме послуша, да видим, така, membership, съжалявам, membership, така и тук вече имаме на ZEP Aura и на ZEP Coach или ZEP Fitness вариантите за ползване с евентуалното доплащане, само че нещо не мога да оцеля къде са парите, които иска. Може би трябва да някаква про функция да си пожелая, за да тренинг темплейт. Не, тук си правим темплейт ние какъвто искаме, за бягане и за някои други видове тренировки. Това си е от ZEP. В смисъл това няма общо с Amazfit Balance, така че директно го скипвам. Въпреки, че точно това иска да покажа от ZEP, като цъкнете на Sleep, тук вече може би заради баланс, а може и заради друго, иконките не са само 5, ами са много повече. Може да си изберете, нали, повече неща. Макар, че няма гледане на филми за лека нощ, така че избирате някакви други. Това тук си е както трябва. А пък аурата може да я достъпите или през Membership пак, или да си я оставите, но като цъкнете на ZEP Aura, тук вече излизат тези неща с мелодийките. Специално на Amazfit Balance има приложение, което като цъкнете там play бутончето, директно зарежда този екран и почва да ви пуска музички според вашите звуци, които харесвате. Мисля, тук си маркирате някакви и очаквате нещо подобно да ви излиза като звуци за приспиване. Не виждам да имам 3 месеца subscription, така че няма да пипам повече тук. И сега минаваме към часовника, за да покажа какво открих. За целта ще ми трябва секундичка да го сваля и някакви други времеви стойности, за да го накарам да не ми иска паролата. Сега ще видим дали ще стане тази работа. За сега успях да го излъжа. Добре, минаваме в режим камера. Това е режим телефон, разбира се. Така, ето го и Amazfit Balance. Това се очакваше. Не знам просто къде трябва да си сложа пръстите, за да е всичко наред. Та, започваме с уиджетите, които са в ляво вдясно от екрана. При задържане на някой от тях, ви дава опция да го преместите. В смисъл, тук ви казва, имате 4 от 4, може да го разместите с останалите. Супер! Това, нали, ново в ZEP 3.0. Ако дадете нагоре, ви дава опция да го изтриете този widget. Ето, примерно трием този. Ще им стрием този нарочно, за да ви покажа защо. В смисъл, защо съм го сложил. И може да ги пренареждате. Окей, имате си плюсче, което означава, че вече не ви трябва телефона или настройките на часовника, за да си добавите нов widget. Просто натискате плюсчето и за сега съм забелязал само наляво надясно опция за ровене тук. Няма ги в списък, но може и аз да бъркам нещо. Както и да е. Това са всичките уиджети, които може да добавите. Предполагам са ви познати иконките. Сега това тук Readiness не ми трябва, но няма нищо, ще го махнем.
Така, влизаме в плюсчето. Само да изтрием. Влизаме в плюсчето. Ето ги тук всичките. Activity, Alarm, Heart Rate, така, цикъл, Pie. Изреждаме и бях изключително приятно изненадан в момента, в който стигнах до... Сега ще видите докъде. Така, барометри, музики, Workout Shortcuts, това не съм го пускал още, но тук може да сложите примерно най-често ползваните тренировки. Ще го покажем и това. Ако трябва да съм честен, не го знаех. Така, това е пая. Сега отначало ли ме почна? Отначало ме почна, може би, не знам, стрес, термометър, to-do, така, да, наистина отначало. Sleep, парометър, музика. Ето, Apps, Shortcut, Body Composition, това, което мери с двата бутона, и ZP, който може да си го сложите на 1000 места, но ние се връщаме на Apps Shortcuts. Даваме плюсчето и сега имаме Workout Shortcuts, имаме и Apps Shortcuts. Цъкаме примерно тук на бутончето. Аз вече съм си настроил ZPay, картите за плащане, температура и аурата, като е така изглежда уиджета, така пък изглежда този спортния. При задържане и цъкане на моливчето отдолу или там химикалчето, около целя минуса, ето остава плюсче, като минимума е 2, така че примерно тези вече не мога да ги махна. Съответно си избирате от списък какво да сложите на съответното празно място. Така, тук ще е термометъра, а пък тук някъде трябва да сложа картите, както си ми бяха. Само да ги изнамеря. Membership cards. Така, и приключваме. Сега тук може би с натискане на бутона, не съм сигурен точно как. А пък за спортовете, тъй като не съм го тествал, сега ще го направя пред вас. Цъкаме, предполагам, ще е по подобен начин. Така, Cycling, Running, Multisport и More. Като More не може да се маха, съответно имаме опция за 3 уиджета, които 3 уиджета си избирате вие по ваш избор. Аз обикновенно си ги викам с гласови команди, така че този уиджет ми е ненужен. Казвам, само че трябва може би да задържа, за да викна. Какво стана? Аурата ли е сложна? Добре, не съм сигурен, че успея да покажа този жест с обръщането, но казвам Start Workout или казвам Start Outdoor Cycling и той ми пуска коло SDN и съответно нещата са окей. Моята идея всъщност сега беше да покажа, че от стратусите е върнат режима мултиспорт и всъщност има и триатлон, който не съм сигурен дали съществуваше в предните GTR-и, но в мултиспорт си имате activity, в което като дадете, може би, workout, си избирате 2 или повече активности, които може да редувате и съответно да ви брои накрая за една тренировка. Изключително ми е полезно това, защото ми се случва да карам до някъде, след това да бягам да се върна и трябва да пусна 3 отделни тренировки, а то си е една реално. Така че мултиспорта е моето много любимо нещо. Не съм обърнал внимание до каква степен, примерно, тренировките, които си ползвам по принцип, са дали не е оптимизирано нещо. Защото обичах примерно на сайклинг да си оставя да не са 4, ами да са 6 нещата, които виждам на екрана. Като това се настройва тук от Data Page, където има опции за нова страница и тук може да кажете дали ще имате Workout Data, примерно 6. Показателя всъщност в момента виждате 4, сега виждате 5, сега виждате 6 и като цъкнете всеки от тях може да си го смените с нещо от тези неща. Power Class нямам идея. Power, добре, нямам никаква идея за какво е това. Speed Class, Slope Class, Consumption, Heart Rate, Other Class. Да видим какво става тук. Добре, тези ги знаех. Имат си настройки да си докарате до 6 показателя на екран, които може да са по ваш избор. Примерно да не е само скорост, да е средна скорост, да е изминало време, да не е само workout duration, защото като натиска паузата, примерно при спиране, си имате отделно изминало време и отделно продължение на тренировката.
Реално в ZEP 3.0 се наслаждаваме на това, че всичко може да се редактира, без да се стига до най-долу, до edit и така нататък. Ако примерно задържа тук на... Ако спре да ми гасне екрана, примерно, ако задържа на този уиджет, веднага мига и мога да го сменя с някой друг, което е супер. В менюто видяхте и преди, че може с задържане да си ги местим и да деинсталираме външни приложения. Сега, както виждате, и в тези уиджети може да се случва това нещо, което е страхотно. А този уиджет не ми трябва, премахваме го. Така, а пък тук имаше за музиката, който с него и без него, но нека да си го върнем все пак. Така, търсим музика, търсим. Да видим кое ще угасне първо този път и ще ме издъни. Сега ще се окаже, че е било в обратна посока последното. По стар български обичай. Общо взето това е. В смисъл за това започнах да правя това видео. Като цяло съм супер доволен и от известията и от всичко. Подобрили се иконките на този голям екран. Се вижда всичко перфектно. И има съвсем дребни, буквално глезоти. В смисъл, помислили са за някакви по-дребни детайли, които правят живота малко по-хубав. Така че ZEP 3.0 може би сме го изчерпали като разлики с това, което показва GTR 4 и останалите часовници, които имат 2.1, мисля, че е последното, в смисъл предпоследното. Ако се сетя нещо повече, което да има смисъл да бъде записано на видео, ще ви го покажа. Ако не с някакви снимки или нещо, ще си говорим по темата в Android форума или където сме видяли видеото, може и в коментарите. Макар че до сега не съм имал, може би, коментари под мое видео, или поне не си спомням, да стане някаква нали, така, дискусия, която да се е провела в YouTube, запомняща се. С това приключвам с видеята, които са свързани с новостите и буквално нали, по време на ползването, ако изкочи нещо, ще говорим допълнително. Батерията за почти 2 дни ползване падна доста, но пък аз доста си поиграх и всичко съм включил, така че в момента, в който почне да ме дразни, че пада бързо или нещо от този род, ще взема мерки. Сега ще влезнах в преференцията на Battery Manager, така. Not charged after pairing, not charged after pairing, всъщност на 66 или на 61% го взех, така че имаме така ни стабилни почти 40% надолу за 2 дни, но наистина с яко гърч, показване, разглеждане, светкане и така нататък. Това остава на този етап. Приключвам за днес и лека вечер на всички.